И сега, дами и господа, сме в бърза шеметна надпревара. Дай! Ще ги видим! Ага, заминахме още едни участници в състезанието. Ето феновете ни. Газ? Какъв завой? Ще вземем с дрифт завоя. Екзалтирали фенове навсякъде, наляво и надясно. Ето ги новите състезатели, които се готвят за следващия рунд. Сега остър завой. То хубаво тръгва, обаче може да така. Ще се шибнем в нещо. Избегнах да го и още един фен се оглежда за свой любимец. Кошче за букук. Си изхвърля. Не, няма да мога. Плеве, движение. Ще лепна някой от таде. Ето, сега ще ни даде вода да пием. Или бисквити, не знам. Помахай на камерата. Здрасти. Здравейте. Второ тъка е. Чувствам, че се разпадне. Ето една тоалетна за мъже. Ето и за жени. Формулата за рикши малко не се е доизмислили. Тук минаваме покрай историческия музей. Сега ще набием спрачки, направо го сещам. Не, съкън. И бащи всеки спря в другия. Дами и господа, тук ще стане верижна катастрофа. Сега докато набере нашия човек скорост, ще мине доста време. Ето да видим знамето на нашите приятели. На то му идва тежко. Най-гладко е. Идем просто газа да виж как ще върти. Сега набираме скорост, побера надолу. Става твърде бързо. Ние ще оберем боята на колата. Внимавай, брато. Ето още фенове. Един... Тук ще ни вземем предимството. Ето китайчета. Айде, пак напред. Състезателя пред нас нещо си разиграва, се раздвижва гумите. Прави тест драйв. Насопна гуми. Той един пич събира буклука за състезателната споричка. Къде ще ни кара тези? Дай. Така, теглимо една майна на китайски, да тегли на тъс и да продължаваме. Я, колега, кажи нещо напред за камерата. Дано да стигнем живи. Много обнадеждаващо. Продължаваме. Не, съкън, не. Той се умори.